Новият проектозакон за училищното образование предвижда частните училища и детски градини също да получават финансиране от държавния бюджет. Това е така нареченият единен разходен стандарт, който сега получават за обучението на децата държавните и общински училища и детски градини, а идеята е бюджета да финансира базовото обучение на всяко дете, независимо къде учи. За тази година разходният стандарт е средно 1300 лева за детските градини, а в училищата е от 1200 лева в общообразователните до 3000 в тези по изкуствата. Прогнозата на министъра е, че точно с толкова частните училища ще намалят таксите си. Частните училища, които се финансират с бюджетни средства, на практика показват по-добри резултати и спестяват бюджетни средства за образование, колкото и на пръв поглед това да изглежда странно, защото съществувайки в конкурентна среда и предлагайки услуга, която е по-близко до потребителя си, те предлагат услуга от по-високо качество. Как мерим качеството на една образователна система по средните постижения на децата от една страна и от друга страна по броя, примерно, на отпадащите ученици от една система. Мисля, че и в двата индикатора няма да постигнем съществено подобрение в резултат на инвестицията в частното образование. Нещо повече можем да рискуваме всъщност да видим и едно много по-негативно развитие на тези индикатори. Принципът парите следват ученика е най-развит във ваучерната система, в която родителите, а не директно училището, получават ваучери за обучението на децата. Често частните училища са задължени да отговарят на определени изисквания, като например да имат квоти за деца с увреждания и за деца от малцинствата. Хубавото на тази система е, че ще прекрати злоупотребите. Имаше случаи, в които се установи и в България, провинциални училища записват деца, които реално никога не прекрачват училищния праг, но се водят записани, те получават парите за тях. Ако родителя живее в Канада, детето е български гражданин, има ЕСГРА, има ЕГН и за него бюджетно са заделени средства, родителят никога няма да е взел този ваучер от държавата и тя ще е наясно, че образователната услуга реално не е употребена, следователно това вече е истински резерв. Тъй като става дума за финансиране на малка част от разходите, които частните училища имат и в крайна сметка няма да има много голям достъп на по-голям брой деца, които не могат да ползват частните училища, а дори това да се случи предвид на липсата на гаранции по отношение на качеството на публичните услуги, може да бъдем в ситуация, в която или хората ще успеят и ще могат да си позволят децата им да ходят в частно училище, или ще приемат едно много ниско качество на публичните образователни услуги, което определено няма да бъде в най-добрия интерес и на икономиката на страната и на всеки един от нас като граждани. Идеята парите за образование да следват всеки ученик е логична и справедлива. Ако бъдат прецизирани механизмите на финансиране и изискванията към училищата, това може да доведе до повече конкуренция между училищата и така да повиши качеството на образованието. През последните 10 години все повече деца посещават частни училища. От малко над 4000 през учебната 2000-2001 година до над 6000 през миналата учебна година. В същото време общият брой на учениците в България намалява от почти 900 000 до малко над 600 000. Така, през последните 10 години делът на децата, които ходят в частни училища, се е удвоил от половин на 1%. Още за промените в образованието четете на Капитал.bg.